Кинеси, 10 глава. А филистимците воюваха против Израел, и израелевите мъже побягнаха от филистимците и паднаха убити на хълма Гилвое. И в преследването филистимците настигнаха Саул и синовете му. И филистимците убиха Сауловите синове Йонатан, Авинадав и Мелхисуа. И като се засилваше боят против Саул, стрелците го улучиха и той беше наранен от стрелците. Тогава Саул каза на оръженосеца си: «Изтегли меча си и ме пробуди с него, да не би да дойдат тези необрязани и да се поругаят с мене». Но оръженосецът му не искаше, защото много се боеше. Затова Саул взе меча си и падна върху него. И оръженосецът му, като видя, че Саул умря, падна и той на меча си и умря. Така умря Саул с тримата си синове и целият му дом умря заедно с тях. Тогава всички израиляни, които бяха в долината, като видяха, че войската побягна и че Саул и синовете му умряха, напуснаха градовете си и побягнаха, а филистимците дойдоха и се заселиха в тях. А на другия ден, когато филистимците дойдоха да съблекат убитите, намериха Саул и синовете му, паднали на хълма Гилвое. И като го съблякоха, взеха главата му и оръжията му и пратиха наоколо из филистимската земя да разнесат известие за това на идолите си и на народа си, и положиха оръжията му в капището на боговете си, а главата му приковяха в Дагоновото капище. А когато чу цял Явес Галат за всичко, което са направили филистимците на Саул, всичките му храбри мъже станаха, вдигнаха тялото на Саул и телата на синовете му, донесоха ги в Явес и погребаха костите им под дъба на Явис и постиха 7 дни. Така умря Саул за престъплението, което извърши против Господа, против Господното слово, което ни опази, а още понеже се бе съвещавал с запитвачка на зли духове. А до Господа не се допита, затова той го умъртви и обърна царството към Давид, Есеевия син.